За мен известността, особено в България, не ти носи никакви други дивиденти, освен това, че е като нежелан страничен ефект, както при лекарства. Защото това, че си разпознаваем по улиците, само ти нарушава личния периметър и личното пространство и всеки се чувства недлъжен, но се самопоканва да влезе в близък достъп с теб, просто защото те е разпознал. Но за съжаление в България това, че си известен, това, че си получил награди, това, че си натрупил едно доста добро CV, не носи дивиденти от рода на това да те търсят повече за работа, да ти дигат нивото като професионалист, като ти предлагат по-сложни роли и да, за съжаление, не води и до финансово по-добро обезпечаване, независимо на кой етап от кариерата си достигна. Аз съм Йоана Буковска-Давидова, но иначе ме познавате и като Стела от Дунав мост, и като Здравка от Патриархат, и като Елка от Отвъд чертата, и като Ана Неделчева от Под прикритие. Под прикритие се появи с директна покана от продуцента Митовски, директно за тази роля, без кастинг, защото каза, че е сложна, ударна и така епизодична роля с голям отзвук, както той се изрази, с пикантна сцена. Някак си БНТ за мен винаги се свързва с някакви филми, в които има много пикантни сцени, някак си те станаха мои. Запазена марка за филмите, които свързвам с БНТ. Но така де, Ана Неделчева от Под прикритие беше едно мое специфично завръщане към екрана на БНТ и филмопроизводството на БНТ, макар и под формата на сериал, защото след Патриархат, ако се не лъжа, не бях снимала почти 10 години абсолютно нищо. Така че за мен Ана беше много приятен, малък подарък, но от тези малки подаръци, които са в малките кутийки, те са много ценни. Здравей! Много се радвам. От последната селекция, мисля, че не си го опитвала. Опитваш се да подкупиш политик. Мисля, че струваш много повече. Благодаря ти. Вижте, според мен единственият проблем е лицемерието. От нас политиците се очаква да познаваме реалния живот във всичките му аспекти. И в същото време да живеем като светци. От Стела до Ана Неделчева. Всичко се промени, защото аз се променях заедно с героините, които играех и в театъра, и в киното, заедно с живота в България. Защото аз имам кармата или дарбата да привличам роли, които се явяват като белег за днешния ден, в момента в който се снима филма. И това е колкото привлекателно, толкова и отговорно ти да бъдеш достатъчно обективен в субективността да създадеш този образ, за да оставиш наистина емблематичен образ за епохата, защото тези жени, като започнеш наистина и Стела от Дунав мост, и Неделчева, Здравка също беше вид така бунтар за своята епоха, за това, че е жена, за това с поведението си в Патриархата с Дочо Буджаков така я търсихме. И преди това с Иван Андонов най-важните неща, там играх една много разглезена дъщеря богаташка. Изобщо наистина имам... Трябва да благодаря на БНТ, че ми даде възможност да изиграя едни от емблематичните образи на промяната, на променянето, на всички тези сложни периоди, епохи, мини-епохи, през които преминахме през този преход, защото те ми дадоха възможността да изследвам другите гледни точки на бележитите архетипи, с които се сблъсквахме, независимо те дали бяха за добро или за зло, но така те ми представиха и аз почувствах и преживях чрез тези героини още една гледна точка за времето, в което живеем, което е доста наситено и интересно, както всички знаем. Това е БНТ, домът на българското кино. Слушайте и подкаста «Домът на българското кино». Впечатляващи истории от снимачната площадка. Епизодите са достъпни в големите платформи за подкасти, както и на сайтовете на Българската национална телевизия.